Здравейте! Вие гледате канала Board Game, аз съм Ники. Чрез този епизод поставяме начало на нашата дискусия за един от топ трансферите през януари. Макар и да става дума само за найем на Жуао Феликс от Атлетико Мадрид в Челси. В следващите минути ще ви кажа какви са моите виждания за сделката, какво ще осигури португалеца на сините от Лондон и дали наистина те имат нужда от него. А от вас очакваме в коментарите да ни кажете дали тази сделка е разумна. Има ли смисъл от това преотстъпване до края на сезона без опцията за закупуване? Да започваме на борда гейм. Започваме с причините, защо в този трансфер има смисъл, но от гледна точка на футболист, от гледна точка на Челси в последната част от видеото. На първо място. Десетки пъти в своя изказвания и интервюта Жоал Феликс ни е споделял, че за него има две изключително важни неща на терена. Отговорностите, които трябва да спазва за отбора и забавлението. И докато в Атлетико Мадрид в последните години той със сигурност прогресира като изяви в защита, като спазване на треньорски указания, на тактическа дисциплина и изобщо играйки задружно с всичките си съотборници, за да може именно тима да бъде поставен на първо място, да се играе за неговия успех, то без да се сърдят феновете на Лос Рохи Бланкос, но мисля, че всички добре си даваме сметка, че стилът на Диего Симеоне и играта на Атлетико със сигурност не е идеалното място за забавление. Сега вече преминавайки в нов клуб, може би ще видим отново Жлаго Феликс да играе с една много по-чиста, много по-натурална емоция, да изпитва наслада от играта. И това би трябвало да доведе до по-силни представения. Нали така, такава е логиката. За него говорим отдавна, че той има нужда от промяна, за да разгърне офанзивния си потенциал. Знам, че има критици на тази теза, че той е лимитиран от към изяви в нападение, съответно, голове и асистенции заради именно стила на Диего Симеоне, но пък в крайна сметка това много често си личеше в мачовете, именно заради работата, която трябваше да върши в дефанзивен план, да бъде много дисциплиниран при постройката на отбора. И затова пък доста хора, експерти, анализатори, обясняват тези цифри точно с тази му по-ограничена роля в състава. Признавам, че проверих цифрите няколко пъти. Дано не съм ги объркал, продължават за мен да изглеждат супер изненадващи. В 131 мача, това хич са малко двубой, Жоал Феликс има 34 гола и 18 асистенции, което за мен определено не е достатъчно, не е никак впечатляващо. На този фон, като погледнем тези цифри, трябва все пак да знаем, че от началото на миналия сезон в Испанското първенство, португалец има пряко участие, т.е. или вкарва попадение или асистира за такова, на всеки 101 минути. Един от най-добрите по този показател. Тоест, .е. това ни показва, че има някакъв прогрес в неговите изяви в атакуващ план и Атлетико го използва по-добре в последната година и половина. Но сега вече правейки нова стъпка в своята кариера, ако приемем, че до сега има някакви лимити, а сега ще бъде използван максимално или по-пълноценно в нападение, то мисля, че това трябва да доведе до едно по-освободено като психика поведение и изобщо нагласа мисъл за представянето на Жоал Феликс. Защото това, което аз успях да видя в мачовете на Атлетико, още преди прекъсването за Световното първенство в последните месеци, при него а той често се появяваше, между другото, на смяна като резерва, не беше никак доволен. Не само за това, но приемо се забеляваше един гняв. Дори когато вкарваше някои важни голове за дюшекчиите, забеляваше се една ядосана, нацупена физиономия. Тоест нещо не беше наред. Сега би трябвало вече да бъде много по-спокоен това да остане на заден план по-освободен психически и това да помогне също за играта му. Защото това е момче с много големи амбиции. Също във всичките си интервюта той казва, аз искам да спечеля световна титла, европейска титла, златна топка, т.е. той има много големи желания за а, индивидуални отличия в своята кариера, а няма как да си просто един добър отборен играч, какъвто мисля, че той а, се изгради като такъв в Атлетико в последните години. Просто трябва да изпъкваш повече чисто индивидуално, както са го правили някои от най-великите футболисти в историята на играта. И Жоао Феликс сега, може би, ще получи такъв шанс още в първите си мачове с екипа на Челси. Заедно ще разберем. С сините от Лондон той ще може да опита от изкушаващата виша лига. Според мен тя е изкушаваща за всеки футболист. И предвид, че периода е кратък, поне към момента знам, че той ще остане до края на сезона при сините, той ще може да разбере дали английското първенство за него, дали английския футбол му пасва, дали изобщо обстановката в Англия му харесва и дали през лятото трябва евентуално вече да натиска ръководство на Атлетико за постоянен трансфер в Челси, но ще може да направи една добра проба. Изобщо да придобие по-добра представа каква трябва да бъде следващата стъпка в неговата кариера, дали пък не трябва да гледа към някое друго първенство извън Испания, но да не е точно английското. Сега, аз не съм чел той да има някакво огромно неразбирателство с Симеона или с ръководството на Атлетико, но все пак си мисля, че ще иска да направи показно пред а, а, клуба, чиято собственост е все още за реалните си а, способности, да покаже какво може, как трябва да бъде използван в нападение, за да може и Атлетико да върви напред с него. И а, ние пък ще можем да разберем дали само стилът на Симеона е проблем за именно тези цифри 34 гола и 18 асистенции или дали има проблеми при самия футболист и на гласта, но защото немалко експерти и анализатори са говорили за това през последните години. Като цяло, от гледна точка на футболиста Жоал Феликс има много неща, от които може да се възползва и да извлече изобщо позитиви от това преминаване в Челси. За да може този епизод да достигне до повече хора и така нашата общност да продължи да нараства, за да преодолеем по-бързо от тази разлика от само 300 последователи до следващата ни цел от 6500. Ви молим да оставите харесване на видеото и да станете наши абонати. Супер благодарни сме на всички, които го правят. Втора част. Защо в този трансфер няма много смисъл? Вярвам, че вече доста от вас, гледайки клипа, си мислят за кога Жоал Феликс ще свиква с нова страна, ново първенство, Нов отбор, нов треньор, нови съотборници, нови съперници. Всичко му е ново. Та той има само половин година, докато му приключи найма. И не мога да отрека, че имате право в една подобна логика и в подобна теза. Защото Жоал Феликс няма опит в английския футбол, а предвид контузите в Челси от него се очаква да влезе в състава и веднага изведнъж да бъде адаптиран. Без реално да има време за адаптация и той трябва да бъде решителен. Все пак говорим за страхотен футболист и вече стана дума и за това. Сега се очаква от него да изпъкне, да игра е освободено, да бъде фантастичен за Челси. Но... Има много нови неща и това не трябва да се забравя. А и към него се създават много големи очаквания в момента. Те първа ще видим дали в Англия, вече в напълно нова установка, той ще може да се справи с тях и те също няма да влияят в съзнанието му и това по някакъв начин да блокира неговите изяви. Първа от двете много важни точки финансите и условията, които съжалявам, но за мен не изглеждат никак добре за Челси. Говорим за 11 милиона паунда, сума, която се плаща за найем до края на сезона. Плюс пълната заплата на футболиста през целия период, това са 15 милиона паунда. За има няма половин година. Окей, okay, да кажем, че може да се преглътне подобна сума, защото трябва да има опция за закупуване след това и Челси да активира. А всъщност няма. Което просто е супер озадачаващо. Но това е според информациите, които знаем. Затова съм написал, че може да има някакво негласно споразумение между атлетико и Челси. Вече стана дума. Жо Ферикс ще опита в Англия. Челси също ще пробва Жоао Феликс, за да види той как ще се впише в отбора. Атлетико пък ще види дали евентуално кариерата на Феликс няма да се възпламени. Тоест, всяка от трите страни ще може да направи преценка в тези 6 месеца и през лятото евентуално отново се проведат разговори и вече да преценят как ще се действа от там нататък. Дали ще се стига до постоянен трансфер. Може просто да не е заложена тази клауза, за да не трябва някой да се чувства задължен, то така би било и по договор, а просто да се направи някаква ретроспекция, равносметка. След като завърши сезона. Така че тук не можем да сме категорични, но за момента, след като знаем, че няма а, задължителна опция за закупуване, 15 милиона паунда просто това не е по мой вкус. Втора много важна точка. Всички мисля, знаем, че Челси има нужда от какво? От нападател. А каква е любимата позиция на Жуал Феликс? Казва го много пъти. Той. Идолизира Рикардо Кака. Иска да бъде като него. Чиста десетка, която да вкарва голове, да асистира, да бъде плеймейкър зад нападателя, да дриблира с топката на скорост, да финтира, да бъде себе си общо взето. Тоест, Челси взима чиста десетка, която може да бележи. Простете ме, не съм най-големия специалист на тема Челси, но всъщност до голяма степен това не описва ли профила на Кай Хаверц. Хаверц не е ли изключително подобен футболист като умения и това е обект на друг анализ, но ако направим директно сравнение между двамата, те не са ли доста сходни като качества, дори като предвижване на терена и точно като любима позиция, където и Тухил използваше Хаврес толкова много мачове, не като чиста десетка, като фалшива деветка. Дори ако погледнем Мейсън Маунт, Рахим Стерлинг, това също са атакуващи полузащитници, които имат афинитет към вкарването на голове, към завършването на нападенията. Това е тяхната работа. Не трупа ли Челси е прекалено много такива футболисти, вместо да си вземе нападател. Джоан Феликс влиза в отбор и това също не мисля може да се оспори с разклатено самочувствие, проблеми, който е в тежка серия. Тоест това е далеч от идеална среда, а той трябва да свикне много бързо в нея и започне да осигурява по-добри резултати на Челси, заедно с останалите нови попълнения и с хората, които те първа ще се възстановяват от контузии. Като съберем всичко, за мен поне от един ъгъл това изглежда като трансфер без ясна стратегия зад него. Общо взето, Едни агенти са се обадили на шефовете на Челси, казали са, Жоал Феликс е наличен, може да го вземете под найем до края на сезона. И макар да не е планиран, изведнъж на Сините казва, а защо не, това момче беше супер талант, той е страхотен футболист, защо не да не го пробваме за 6 месеца, 15 милиона, добре, ще ги дадем, после ще го мислим, нека го вземем, а той може да ни помогне, ние имаме контузени, но... Според мен общо взето така са се развили нещата. Но не мисля, че този трансфер е бил изключително внимателно планиран и в Челси имат много ясна представа точно за какво има Жуал Феликс. На фона на подобно твърдение, нека не омалуважаваме и причините, поради които Челси има нужда от Джоао Феликс и няма да се бавя много, тъй като според мен нещата са ясни до голяма степен. Нуждае се от него заради кризата с контузените. Толкова много футболисти с травми в състава на Челси, че се появи шегата, че контузените всъщност представляват по-класен състав от този, който в момента започва като титулярен за Сините от Лондон. И това не е просто шега. Има голяма доза истина в подобно твърдение. Толкова много хора липсват, че просто Челси се нуждае от единици за широчина в състава. Жоал Феликс може да не е титуляр още в първия си матч, да кажем, срещу Фулам. Предвид, че качваме видеото в четвъртък сутрин, то е вечерта. Но да кажем във вторият двубой би трябвало да бъде в стартовата 11 торка. Толкова голяма е нуждата от класни футболисти сред стартовите 11. Заради липсата на голове той е нужен. За нея стана дума в предишното видео, което направихме за Челси. Сторихме го само преди няколко дни, но пак имаме актуална тема около сините от Станфорд Бридж и за това пак си говорим за тях. Всичко идва от предвидимата игра в атака, разбира се, тя се нуждава от разнообразие, от вдъхновение. Често ставаше дума за тази тема и под ръководството на Тухел. След това нещата се прехвърлиха при Потър, че Челси в нападение не може да измисли нищо екстравагантно, трудно разбира добре организирани защити и Жуал Феликс изглежда като супер подходящ човек, разбира се, да го направи. Стана дума и за това, но пак да си окажем, че Челси прави един своеобразен тест драйв на Жуал Феликс в рамките на половин година и вече виждайки дали той ще се впише в състава, ще свикне с обстановката, ще покаже своите качества и че Челси си заслужава а, да го има в а, своята селекция, то евентуално чак тогава през лятото а, ръководството на сините да вади големите пари, да сяда на масата за преговорите с Атлетик Мадрид и да се бори за подписа на Жоан Феликс вече за постоянен трансфер. Така че това не е чак толкова а, лоша опция. Ако трябва да упростим нещата, да не задълбаваме в детайли, нека все пак си кажем, че Челси, както и да го погледнем, си взима Топ играч с огромна амбиция да се докаже вече в клуб различен от този чиято собственост е все още. И това е разнообразен футболист. на дума за сходните характеристики с Хаверц, но а, всеки от двамата дори, но в, ключи, в случая говорим за Феликс, той може да играе и на фланговете, през спокойно, Хаверц да е в средата, има всякакви ротации. Такъв футболист, който може да бъде използван на доста позиции в нападението, дори като своеобразен нападател, като фалшива деветка, това винаги е от полза на а, а, всеки менеджер. И това е играч, който може, поне според мен, да се впише лесно сред останалите технични играчи на Челси, с стига те да са а, здрави и да не страдат от контузии. Не забравяйте да ни напишете и вашите виждания по темата в коментарите. Надяваме се, че епизода ви беше интересен. До следващия път на Board Game. Благодарим ви, че сте с нас!